Съдъра и къпара и какво става, хора? Аз съм Врабеца и добре дошли в третия епизод на Майнкрафт поредицата ми, а именно светът на Врабеца. И не, да открия диаманти, да си направя диаманти на броня там, диамантини оръжия. Не да дал да експорна недъра и да се взема до... Аз сега кое ниво съм до мин... Трябва до... минус... до... Кой скелет ще победи? Първият или вторият? Отговор А. Първият. Отговор Б. Вторият. Отговор С. Не знам. Отговор Д. Да се абонирам за канала. Напиши отговора си в коментарите.